часовете преди началото на сблъсъка организаторите обявиха, че абсолютно всички билети са разпродадени. От този кадър виждаме някои празни седалки. Предстои да видим дали те ще бъдат запълнени в хода на срещата. Рафиня успя да спечели топката. Първата атака за бразилците и не изглеждаше никак безопасна. Ако Бразилия завърши на втора позиция в групата и се изправи срещу Уругвай в четвъртфиналите, липсата на Винисиус може да се окаже пагубна. Страхотно изпълнение на Хамес Родригес от прекия свободен удар. Реши да стреля директно към вратата и изненада Алисон. Вратарят на Ливърпул изобщо не очакваше директен обстрел. Ето какъв импровизатор е Хамес Родригес, уважаеми зрители. Очаква се Лукоми да бъде на линия за елиминационната фаза. Рафиня. Удар. Много опасен изстрел на Бруно Гимараеш. Първи точен удар за бразилците. Камило Варгас успя да се намеси. Не бе особено силен този шут. Не беше безкрайно опорни халфове. Ако изгорят и двамата, ще бъде много трудно за Нестор Лоренсо да ги замести. Рафиня стреля! 1-0 за Бразилия. Какво изпълнение на Рафиня! Страхотен гол на футболиста на Барселона. Луда дива радост на бразилските привърженици по трибуните. Селесао повежда в резултата в този изключително важен последен матч от груповата фаза на надпреварата. Споменах преди малко, че ако Винисиус го няма за двубой срещу Уругвай, това изглежда като абсолютната рецепта за провал. Победа за Бразилия обаче би означавала, че четвъртфиналният опонент ще бъде Панама. И с това попадение на Рафиня, това блестящо изпълнение на футболиста с номер 11, бразилците тръгват по пътя към победата. Седмо попадение за Рафиня с националната фланелка. Имат доста повече победи. 9 срещу аржентинците, 12 срещу урусите. Сега възможност обаче за Колумбия. Удар над Хамес Родригес с левия крак. Стреля в въздуха Хамес. Бързо спечелена топка е футболиста на Порто Уендел. Центриран в наказателното поле! 1-1! Попадението обаче е отменено заради засада на Давинсон Санчес. Санчес е убеден, че подобна не е имало. Да видим. Много трудно за преценка. Дали Бруно Гимараеш не пръгли и срещу Испания контролите от месец март. Но точно по подобен начин действаха играчите на Доривал Жуниор. Сега центриране, по-скоро изстрел. Отново Хамес заложи на изненадата. Справят този път без никакви проблеми с противниковата преса бразилците и топката стига до Винисиус. Имаше ли нарушение на Муньос срещу Вини? Бесен е футболиста с номер 7 в бразилския отбор. Това би трябвало да бъде изобщо не стигна до топката Даниел Муньос. Ето го контакта
много добре се вижда от тези повторения. Това трябва да бъде дуспа в полза на Бразилия. Успяха бразилците да се справят с натиска на Колумбия. Сега обаче грешка на Алисон! Спасяване! Пусти вратарят на Ливърпул. Понякога прекалено уверен е Алисон. Сега обаче попадение за Колумбия. Даниел Муньос изравнява резултата. Може би логичното се случи на фона на по-добрата игра на колумбийците в втората половина на първата част. Втори гол за Даниел Муньос от началото на Копа Америка 2024. Ето го ключовия пас на Джон Кордова. Не бяха синхронизирани действията, по-скоро позиционирането на защитниците на Бразилия. Великолепна изява на Джон Кордова, централен нападател на руския Краснодар, успя по някакъв начин да провре топката между четирима бразилци и да намери Винисиус. Затрудни Родриго. Край на първото полувреме. 1-1 в сблъсъка между Бразилия и Колумбия. Невероятен футбол от страна на два от най-силните. Равенство 1-1 след изиграни 45 минути и след страхотния гол на Рафини от пряк свободен удар и изранителното попадение на Даниел Муньос, десния бек на колумбийците. Центриране! Джон Кордова стигна първо до топката. Много даваме Хамес само единствено в тази позиция. Той просто е навсякъде по терена. Сега Рафиня стреля! Този път в противоположния гол. Не успя обаче да намери очертанията на вратата. Много настървена игра срещу него на Едер Милитао, ако не се лъжа. Хамес центрира към Джон Кордова, удар с глава на Кордова. Още едно спасяване на Алисон. Една промяна ще извърши Нестор Лоренсо. Ето го центрирането на Перейра. С проблеми за Варгас, който боксират. Хамес и Джон Ариас притесняваха се. По-настоящем те водят в матча срещу Парагвай с 2-1. Боре. Пас на Боре. Възможност за Караскал, който се появи преди малко на терена на мястото на Хамес Родригес. Бразилците много лековато загубиха топката в собствената си половина! Невероятен пропуск! Това бе момента, в който Колумбия можеше да грабне трите точки. Прекрасно подаване на Луис Диас по земя към далечната града. Рафаел Сантос Боре обаче показа защо загуби титулярното си място. В последните вече близо 30 минути
Бразилците не са стигали до нито един изстрел към противниковата врата. 5 минути добавеното време на срещата. 5 минути делят бразилците от четвъртфинал с Уругвай. И с тази игра, която демонстрират сигурен съм, че след това представяне срещу Колумбия критиките срещу Селесао ще бъдат още повече. Сега обаче успя да открадне топката Винисиус. Отново обаче не успя да вземе правилното решение, навлизайки в наказателното поле. Една от последните атаки на бразилците в двубоя. Перейра стреля! Страхотно спасяване на Варгас. Ето, че след повече от 30 минути игра Бразилия отново стига до изстрел към вратата на колумбийците. Третият точен удар на 5 минути добавено време. Дависон Санчес чисти. Не особено координирана игра. Край на матча. Край на матча. Бразилците негодуват, защото не им бе позволено да